Нека носим и още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята. Века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни щупените окови и дирите стидни по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мах. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее в нашата история, като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично. Що отговор дава и смива срамът. И на клеветата струшава зъбът. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раите. И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве. Дружините наши оплискани с кърви пушкати отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци като лъвове тичат по страшни редот. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян. Отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни, шумещи, о, геройски час! Вълните намират канари тогаз, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат. Пред цяла вселена на то славен ръд, с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх високия, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба. Всяко нещо удар. Всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата, някой се изкряска. И трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Кът демони черни над черни рояк. Като турят струпалят, като живи пак. И турците тръпнат друг път невидели ведно да се бият живи и умрели. И въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди желязото срещат с железни си гърди. И фърлят се с песни в свирепата сеч. Като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. Йошник ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес
Йощ Балканът, щом буря зафаща. Спомня тоз ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век